Уважаеми господин председател, уважаеми господин Божанков, вие тръгнахте от попинци, после направихте забележка, че не се говори по същество и последва някакви ваши, някаква мемуаристика от вашия политически опит. Ние с вас сме депутати от 44-то Народно събрание още. Аз да ви кажа, беше много срамна работа това правителство, като се избираше. И аз това го осъзнавах тогава. Сега обаче тая работа става все по-срамна. И този дебат, който аз слушам последните час и половина, два, много ме притеснява. Ние сме на път така да катастрофираме заедно, така заедно да надигнем една протестна вълна срещу това управление, че ако не си давате сметка, а вие не си давате сметка, ще причини много тежки щети на цялото българско общество. И тук не става въпрос за тая тема, която се разисква в момента, а по принцип. Аз такива мискинлъци, каквито се случват през последните два месеца в това правителство, не съм виждал за последните 7 години, когато съм бил депутат. Такова безпардонен партизан лък, кадруване, некомпетентност, неподготвеност. Аз не съм виждал. И използвам възможността да ви репликирам, защото ми говорите с аргументи от позицията на високия морал. И това не е лично към вас. Това е една тенденция, която за такъв тип говорене за морал създава такъв корупционен потенциал в държавата. И това ще се види дори и в бюджета, където ще сме на път, и това се обръщам към колегите от Демократична България, защото те са хора с по-голям политически усет, сме на път да създаваме абсолютен монарх в тая държава, който да разпределя порциите на финансирането в държавата от позицията на министър на финансите и да казва кой е добър и кой е лош проект и кой колко пари да получи. И това не ви възмущава? А сте излезли тука да се правите на морални хора. Давайте да си преосмислим поведението, защото тези, които критикуват правителството, имат големи основания да го правят. И това, че аз мълча 3-4 месеца, за да ви дам някакъв шанс, въпреки че знам, че не сте в състояние да го използвате, не означава, че не виждаме тука всички какво се случва. Това е вакханалия, която се случва.